Хело! Днес отивам на среща. Ще дойдат да ме вземат след 1 час. Аз нямам прическа, нямам грим. Въобще не съм измислила какво да нося. Положението е много зле. Не знам кой би могъл да ми помогне по-добре в този момент от моя асистент. Това е моя нов Samsung Galaxy Z Flip 7 и е розов. Предложи ми туалет, отивам на среща, ще пием коктейли и е фенси. Трябва да съм фенси. За такова събитие бих ти препоръчал елегантна коктейлна рокля в комбинация с обувки на висок ток. Мога ли да ти покажа 2 рокли и да избереш от тях? Разбира се, покажи ми ги! Новата функция на асистента, дами и господа. Цакс, и това ти отваря директно камерата. Можеш директно през камерата да показваш на асистента всичко. Ето това е първата. Тази синя рокля. По-къса, по-лятна. Опция 2 е ето тази черна, дълга и една идея по-елегантна, може би. Може би черната рокля е по-добрия избор за фенси коктейл, както го описа. Мале, Google Gemini не сбърка с тази рокля. Сега трябва да измислим какво да сложим за аксесуари, за чанта, за обувки и за такива неща. Понеже вече съвсем нямам време, директно отварям. Моля те, трябва да ми кажеш с тази рокля кои аксесуари да сложа. Бордо чантата, бордо обувките, сребърните обувки с сребърната чанта, черни обувки с черна чанта. Мисля, че сребърните обувки и чанта са най-подходящи, защото са побляскави и празнични. Аксесуарите вече са на лице, на ръце, на уши, на краката ми. Дай ми идеи за грим и за прическа. Нещо, което бих могла да пресъздам, ако можеш директно да ми покажеш снимки. Може да опиташ опушен грим в потъмни нюанси. За косата, елегантен кок или холивудски вълни биха били чудесен избор. Ето няколко идеи за грим и прическа за фенси среща. Помолих да ми изкара резултатите в Pinterest. Ето това е инспирейшъна, който ми избра. Ще завърша визията и ще се върна с финалния резултат. И дами и господа, финален резултат. Изцяло благодарение на съветите на Google Gemini, аз изглеждам перфектна и елегантна за своята среща. Сега е време аз и моят Samsung Galaxy Z Flip 7 да тръгваме. Бай!